Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И разбира се, тази вечер от 20.00 сме на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега приятно гледане! А, корона! Е, нямам корона, оставите ме на мира. Ням съм на даска от два дена, това е по-якото. Така, айде, оправайте се, хора, мютвайте се! Жички, жички, моля се само да не умра първи. Ох, горе на кафето имам да свалям или не, имам жички да правя, добре. Аз не видях кой с кого тръгна, ама... Така, в навигация, в електрика имам два таска. Там трябва много да внимавам. Така, я. Зелена твар мръсна! Репортвай, репортвай! Шорти! Защо? Беше на кол съм. Или пък той е вторият убиец. Хайде някой да ме види! Моля ви се! А! Атро! Атро! Сорка, обаче шорти фейк таскаш много жесток. Тръгнах от камерата. Аз съм сигурен в шорти булет, че единия е той. За втория предполагаме вампира, защото... Да. Да! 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 Те са ще гласуват и за двамата и няма да могат да ги изгонат. А, добре. Хайде, играта трябва да приключи. Хайде. GG. Браво, бе! Е, брат, аз ви ги казах още в началото, пак. Крилмейт, защо? Имам в електрика от толкова много. О, не. Картата. О, от първия път, добре. Така. Аз ще хора с тях тримата. Къде е това? Чакай. Шорти? Шорти, моля ти се! Чакай ме, изчакай ме, шорти, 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 шорти! Добре, оправиха го. Ще хода с него. Къде отиде той, бе? Стой, стой, стой! Заключиха ни! А! Не! Коце, не! Коце, не! Коце, не! Не! Добре, мога да вървя с теб. Добре. Всички са живи. Аз обаче... имам три таска тука. Моля ти се, моля ти се. Не ме убивай, емпераре. Моля ти се. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се, не ме убивай. Добре, браво, бе! Ай, сега ще умра. Последен. Даунлоупвам, даунлоупвам. Бързо, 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 бързо ще умра. Аре бе, аре бе! Добре, няма да се връщам тука, няма да се връщам тука, никога повече. Добре, Коце, спокойно, Коце, добро, Коце. Добър вампир, не, не, Коце с мен, Коце с мен. Стой, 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 моля ти се. Качвай, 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 че преди нещо заби. Така, добре. Коце, айде! Айде заедно! Надолу! Надолу! Бързо! Фокс, не дей! Фокс, не дей! Гарга мръсна, не дей! Не дей, ме убива, моля ти се! Така, този го оправя. Това не е от задължителните, нали? Добре. Вампира ме е страх! Вампира ме е страх! И Фокса ме е страх! Фокс, разкарай се! Коце, къде си? Коце, къде си? Коце! Затвориха се вратите! Затвориха се вратите. Не, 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 моля ви се. Търса тяло, търса тяло. Тука няма. Няма. А! Къде? Къде? Бях в админа. Бях в админа, веднага, що му правихме до това с честотите. Затвориха се обаче точно вратите, ме затвориха между сторич
и кафетерията в админа ме затвориха. А отгоре беше вампира, монстър е умрял. Не, не, аз бях в сеаста, видях как беше затворен. Чакай, ти беше в сторича ли? Не, аз бях от горната страна. А, добре. Чакай малко. Е, аз репортнах Алекс. А, Коцето, така, Коцето го видях последно в админа. По принцип, не мога да се съмнявам много в него, защото бях затворен с него. И то дълго време бях затворен. И пищях като ненормален, не ме уби. Аз също казвам за Георги къде е тялото. А друг... Преди да кажеш, може ли хората да си кажат откъде са минавали и какво са правили? Кой беше? Аз бях в реактор, тръгнах надолу и мисля, че видях Фокса и още някакъв. И аз бях до реактор и тръгнах нагоре към Медбей. Аз бях на Navigation и видях трупа на монстра тук му добър репортна. А бях при реактора с Фокса, тръгвам... Чакай, тялото на монстра е в навигации! Да, до Вента близко. Как ти беше това навигация? Значи, значи и двамата, които са минали и са убили, са минали отгоре, защото тялото беше точно между кафетерия Weapons. Да. И са ги убили заедно. Да, но не знам. Всички си кажат къде са били. Аз бях в Medway, си сканирах и оттам дойдох и видях Васето после затворен, тръгвах да си правя таз. Не, да пълня бутилка, щях да ходя. Последно бях в Communication на Play. Таксата беше затворено даже при мене. Чакай, кога е било това, Шорти? Кой е таз? И последния, преди да репортите тялото. Communication бех. Имаше таз за радиовълните. Аз последно точно... Чакай, това не го ли правихме? Това беше по-рано беше. И това не е таска ми... Да го фикснеш, така да кажем. Аз там имах за фиксване. Последния път беше затворен на вратата, с отворил ти в пистолия и манах... Вини, къде е бил? Докато поправих това на Navigations, отидах на Shields и след това отидах на Navigations, за да видя нали, и намерих трупа на монстъра. Хммм... А чакай, Shorty Bullet, последният ти таск значи е бил да оправиш радио... Често да. Но преди това? Преди това бех в кафетерията и имах два такста. Чакай, радио частотите, кога си го прави точно? Последния път. Те бяха от тази ремейк. Ма чакай, ние бяхме там 100 човека! Да, верно е това. И аз бях там. Мисля, че фъкъп на малко, защото не съществува такъв таск. Смисъл, ние бяхме там всички! Не, това беше за радиовълните, когато саботажнаха комната. Точно! Ма ние бяхме всички! А той каза, че бил сам. Да, и... Махаме ли го? Аз вълтвам. Кой? Аз бях принципно сам и бях горе... Аз вълтвам Шортито. Е! Аз нямах време. Аз не спрям да кажа къде бях, но... дали е бил, дали не е бил, не знам. Надявам се да е бил. Котото ме притеснява. Аз имам още много малко таскчета. Тук имам нещо, що не ми го показва. Да изхвърлим бокука. Бързо! Така, изхвърлям бокука. Насам жички предполагам, не. Ток да пусна. Не, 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 не. А! Майко мила. Майко мила, още един бокук да изхвърля. Shadow Fox. Чакайте, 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 чакайте! Бързо! Добре, оправено е. Дайте да минем нагоре. Дайте нагоре, дайте нагоре! 100% някой е умрял тука. 100% някой е умрял тука. А, не е умрял. Окей. Не, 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 не. Моят се, не дей! О, не! Тук я май да се сканирам или не знам какво. О, не! О, не! Това ще даме време! Бързо! Бързо! Бързо, бе! Оправиха го? Какво чеквам да видя дали има умряли.
защото ни остават малко таскове. Да. Не, нищо. Така. Тук трябва да вотнем някой. Не, според мен не имаме много малко таскове, не. Никакъв волт. Аз си свърших всичките таскове. Аз не знаех дали аз имам още един или два таска, току-що се сканирах. Бай давай и духовете да си правят тасковете. Да, накрая сме. Аз ги направих всичките. Значи трябва да ходим заедно. Аз съм съгласен. Така, това, което направих аз, изхвърлих два пъти буклук, ходих да се сканирам, пуснах един ток и това ми беше със смисъл. Точно след сканирането, защото видях, че пуснаха там реактора. И си викам, дай да пусна един emergency, а в момента до мен беше... Кой беше до мен в кафетирията? Май Фокса. Мен бяха Винито и Шадъл Фокса в реактора. Значи Фокса и Коцака ходят заедно, аз по принцип се опитах да се влача с тях. Не ходихме заедно, просто... Искам да разбера то Летерик къде беше. Аз бях в Шилдс, отидох нагоре, отидох към Ото, Шадъл Фокса мисля, че ме видя. Аз се разминах с тебе, пищях също. Фокса беше в комуникации. Фокс, какво прави в комуникации? Комуникации? Да. Не съм бил комуникации. Беше? Чакай. Фокс беше. Фокса беше в... не, чакай бе, Емперър беше в комуникации. Чакай малко, кога? Кога? Преди... Емперър, да, с Шадъла, нали? Значи с... Видях, че отидох към това. Разминах се... беше с нас и после ние тръгнахме нагоре. Не, аз не тръгнах нагоре. Значи аз идвах отгоре, ти тръгна нагоре, аз минах надолу. Емперера го видях там, последно мисля, че правеше жичка, защото беше от лявата страна. Да. Аз отидох отдолу, точно отляво да си изхвърля букука, след което отидох... Къде отидох после? После директно отидох в Медбея да се сканирам и директно включих emergency, защото видях, че много малко тасково стати да вира да е някой умрял. Коце, къде си бил? В електрика, правих жичките си и това тръгнах нагоре в кафетерията точно ти наби бутона. Чакай, само това си направил за толкова време? Чакай малко, Коцак, ти си отишъл в електрика? Да. Кога? Защото аз бях последно в електрика. Точно преди да цъкна бутона. Чакай, ти не отиде ли наляво към реактор? Ей, отидох в електрика. Окей, може аз не съм видял, няма да казвам. Не знам, според мен скипваме и дайте да седим заедно просто. Да си довършим тасковете, много са малко, скипвайте, айде. Но все още имам някакво чувство, че е Коцака. Аз Адро и Вини не съм ги виждал, пък не знам, мютваме се. Аз с Вини душа. Към камерите. Айде момци да ходим заедно. Леля, ако са двата импулсъра живи... Включиха нещо. Фокс, с мен. Само да си ти, Фокс. Само да си ти. Ще ти сваля кожата. Обещавам ти. Комуникации. Адро, Фокса. Така. И Терейка е тука. Добре. Браво, момци. Адро, Фокса и Терейка. Наляво! Ходом! Опа, марш! Ама е заключено! Не, насам! Чакаме! Така, нагоре... Окей, знаете, така, нали? Винито! Вини, чао-чао! Вини! Вини, чао-чао! Чао-чао, тръгвай си! Директно отваряй вратата! Тръгвай си... Айде, махайте го тоя! Айде! Нах до реактора, момчета! Не! Айде! Айде, тръгвай! Айде! Не ще се в репорта. Нещо да кажеш? Момчета ще загубите. Слаби сме, нали? Знам. Тръгвай си. Победа? О, да. А, what? What? What the fuck? Кво? Аз имам още един... Кой е? Василий, ти си. Не, не съм аз, да фак! Василий, ти си. Що ме тупиш без да има причина, бе, what the fuck? Аз имам още един последен таск, ходете с мен да го направя и ще видите. Не, бе, бас, не знам кой е. Аз съм съгласен за това, просто да ходим заедно. Брат! Чакай, искам да кажа, преди да скипнем.
не се стаквайте четирима човека на едно и също място, защото тогава, когато не значи, някой да Фокс, кой дойде последен в комуникации? Адро дойде не, последен. Не, аз бях Рейк беше там. Аз бях в комуникации, да. Просто Ти беше само, че аз дойдох а, през вторич и труп няма. Тялото беше вторич, аз като дойдох нямаше тяло. И Адро дойде последен май. Или пък е имало два импостера. И видях тъмно сини малко. Чакай, то ако има два импостера, играта свършва. Един е. Не, не бяхме петима, това означава, че може да е имало два импостера. Ама в момента сме четирима, играта ще свърши, ако са два импостера. Да. Ще направят дъбълки. Не, имам предвид, че предишния репорт са били два импостера. То означава, че... Премолека нещо. Не знам, ходете заедно според мен са или Адро, или Терека за Фокса. Може да му... Молека нещо. Значи аз отивам към комуникация, Васил зад мен, Фокса беше последен, на Летерика беше в комуникации. Да, аз минах отгоре, защото вие заобиколихте през реактор. Брат, не знам, скипвайте и ходете заедно. Да, добре. Съгласен, но не се стаквайте на едно и също. Ходете заедно, имам още един таск и дупчета, правете си таскове, да не ви шимам. Да, ама то сега ако уби един и свърши играта. Няма да свърши. Не, и не се стаквайте двама човека на върху един. Само да не ме убие, само мен, само да не ме убие мен, само да не ме убие мен. Насам. Не! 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 Защо? Защо някой ще умре? Не! Някой ще умре. Ба скоро да пищим. Аре бе! Не! Терек, не дей! Терек, не дей! Ще те шибам! Терек, не дей! Терек, не дей! Играта ще свърши. Направиха го, моля! Не! Не! Не мога! Не мога! Нямаме повече митинги! Насам! Аре де! Аре де! Вървете насам! Хайде бе хора бе! Имам последен таск! Някой ни тролва! Знам, че Адро! Знам, че Адро! Айде де по-бързо! По-бързо! Така? Управи комуникациите. Давайте нагоре. Айде! Давайте по-бързо, бе хора! Но аз ви казах! Шадо Фокса го виждам. Добре, насам! Бързо! Мале ще ви убия! Някой има още таскове. Адро? Нямам думи! Тази игра ще продължи доста дълго. Не! Фокс, не ме убивай! Фокс, не ме убивай! Айде, де! Няма време! А, оправиха го, добре! Айде, де! Терейка е! Терейка или Фокс? Айде, вървете наляво, бе! Вървете наляво! Айде, бе! Айде, бе! След мен! Хайде бе, Фокс! След мен! Имам последен таск! 3 часа не мога да го направя! Вървете! Ако не си направил тасковете? Айде вървете след мен, ще ви убия! Шорти, направили си тасковете? Диша бе, жена. Коцак, ти направил ли си ги? Алекс, направил ли си тасковете си? Коце! Коце! Бате, Коцака, бе обрял и ще тръгнал. Коцака си е легнал. Легнал. А пък е тук като духче, о мамка му! Ми трябва да вотнат някой.
Или предлагам... Аз няма да седя да ви чакам 10 000 години да се разхождате нищо не направите. Искате да кипваме Куцака? Отиваме и вотваме за такова и кипваме Куцака. А не, Куцака мръдна, стойте, стойте, Куцака мръдна. Коце! Прави си таска, прави си таска, почна. Не, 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 репорт, репорт! Окей, кой беше това? Аз бях най-отпреде, не съм аз. А, тъмно си най-отпреде. Как тъмно си ня, бе? Не беше най-отпреде. Знаеш го, бе, брат! Майко... Фокс! Аз съм в тъпа позиция, не знам какво да правя. Фокс, идиот! Фокса беше по средата. Не бе по средата. Фокса беше отпред. Аз съм бил в средата. Той беше отпред? Аз бях отпред. Буквално бяхме на едно почти. Бяхме на едно... Окей. Фокс! Идиот! Фокс! Идиот! Аз бях най-отпреде! Кюровец! Да, да се врата. Слаб! Беше ясен. Добре, първата игра умрях на 10-та секунда. Втората обаче стигнах до края, през какво ли не минах и накрая Фокса да е толкова слаб. Нямам думи просто. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!